Здравейте, приятели! Искам да ви благодаря за положителните коментари след първия ни урок заедно. Виждам, че обратният ми гард малко ви е смутил. Прието е в боксовата зала на предностояща ръка да казваме ляв-прав. Господари на ефира. Лява, не ляв-прав, лява. На задностояща ръка, дясна. Като цяло, когато сме лице в лице, нещата се получават малко по-лесно и може би благодарение на новите технологии, връзката ни ще бъде малко по-трудна, но повярвайте ми, всеки път, преди всеки урок, аз ще ви го напомня това, че аз съм обратен гард, аз съм левичарка. Ето, лява ръка, дясна, но при вас е лява, дясна ръка, предностоящата. Ще се ориентирате по изнесената ръка. Предния път ви показах как се изпълнява ляв-прав. Днеска ще направим десен-прав. С десен прав може да удариме в главата, може да удариме и в корема. Десен прав може да го използваме като финтово движение, може да го използваме и за нокаут. Попълваме право напред дясната ръка, право напред, като, ето погледнете движението, лявата се разминава с дясната и автоматично застава на скулата. Дясното рамо идва отпред, лявото отзад, разминаваме ги. Това е десен прав. По принцип грешката при десния прав е ето това движение. Право напред ръката, но рамото си остава на една линия заедно с лявото. Трябва да завъртиме рамената, за да може да вкараме тялото на 100%. Силата на удара ще дойде от тялото, от самото завъртане. Трябва да завъртиме цялата дясна част на тялото. Разминаваме ръцете, завъртаме таза, вкарваме коляното, петата изкарваме. Като цяло, абсолютно всичко идва от завъртането. Съвсем леко трябва да изкараме петата. Не е задължително това нещо да правим. Съвсем леко, за да може от тук да бутнем с таза и с рамото. Лявата ръка абсолютно задължително трябва да ни бъде на скулата. Десния прав може да го удариме в тялото, като леко приклякаме и удряме право в слънчевия сплит. То по принцип може навсякъде да удариме, обаче там е най-гадно в слънчевия сплит. Но задължително трябва да наведеме главата, защото в момента, в който посегнем към тялото, а срещу нас ни атакува в главата, ще се получи едно такова отскачане на главата, което е супер неприятно. Ето да покажем десен прав първо в главата, ето отстрани, сега в тялото. С леко приклякане и даваме челото. И ще си счупат ръката върху нашето чело. След като удариме с дясната ръка, е хубаво да направим раменна защита, леко да подложим лявото рамо. Удряме и съвсем леко подлагаме. Ето в бойна стойка сме, само повдигаме леко лявото рамо. Или десен и ескиваж. Гмуркаме се и излизаме. Така, ескиваж е много сложен, може би малко по-нататък, след още поне 20 тренировки ще ви го покажа, но само за информация. Добре, ако решите да тренирате десен право вкъщи, е желателно да имаме някаква тежест в ръката. Било то гиричка или биричка, или шегувам се за биричката, някаква тежест, много по-лесно се изпълнява удара. Заставаме пред огледалото, значи искам само да покажем колената как съвсем леко трябва да се присвити. В самата бойна стойка винаги се съвсем леко присвити колената. И започваме. Десен, оправяме гарда. Една-две крачици в ляво или в дясно. Може назад, може и напред. Пак десен и движиме краката. Нали, според зависи от разстоянието, с което разполагаме. Ако сме с тежест, спускаме гиричката и продължаваме пак. Десен, може да преберем ръката. Втори десен. Движиме. Задължително. Задължително след като удариме, трябва да има някакво движение. Било с краката, било от тялото. Днеска ви показах десен прав. Следващата тренировка ще ни бъде комбинации с прави ударчета. И не забравяйте, че бокс е само за забавление. Отивай се преобличаш, сега съм ти набрала, имаш късмет, че съм тренирала. Добре, за комбинацията, нали?